Добре дошли в библиотеката. След гостуването ни в Русе, отново сме в студио 6 на Българската национална телевизия в София. Разбира се, когато става въпрос за книги, а и за филми, времето и пространството не са от особено значение. Само след малко с Жаклин Вагенщайн ще си говорим за започналия вчера в зала 1 на НДК фестивал Сине Либри за книгите и за литературата и за филмите. Ще си говорим с нея. Иначе предаването днес ще е много приятно, много спокойно и много леко за мен. Очаквам тук Силвия Чолева, Валентина Стоева и Марин Будаков със своите избори за книги за малки и големи, което означава, че аз ще бъда повече слушател и зрител, т.е. това предаване може да го изводи и дресирана маймуна, за каквато става въпрос в книгата «Млади англичанин» на Вилхелм Хауф. Едно великолепно издание с илюстрациите на Борис Стоилов. С него ще поговорим за избора му, как точно илюстрира тази книга. Но преди всичко, добре дошла на Жаклин Вагенщайн. Здравейте. Здравейте. Можем и на ти да си поговорим. Да. Мисля, че не е нужно да... Започна шесто издание ли подред? Шесто, да. Честито, не просто на добър час, а поздравление за това, че успяхте да развиете и да отгледате публика за този фестивал. Така уютно тази година, специално поместен между София Филм Фест и Киномания, която пък предстои през ноември. Да, фестивалът вече живее собствен живот. Миналата... Независимо от вас, сигурно. Независимо от нас. Миналата година беше най-големия фестивал като по посещения, по официални статистики. Наистина изключително голям интерес от публиката. Разбира се, миналата година програмата беше една идея по-богата, но тази година имаме страхотна селекция, без да звучи това нескромно. Наистина имаме много силни филми. Предвид, че в световен мащаб много малко филми изобщо излизат на екран. Просто така селекцията е топ. Ще видим от най-добрите актьори, много известни писатели и съвремени, и класици, много големи продукции, изключително силно присъствие на много държави, не само европейски, но и американски, и латиноамерикански дори. Естествено, ще можем да покажем филмите и присъствено, и за разлика от други години, и онлайн. Да. Тъй, че, чудесно е, че го правите и това, защото, меко казано, няма да ви е най-силната от към посещение година. Това е ясно. Значи, съблюдават се всички мерки санитарни, което означава, че залите са на между 30 и 50% запълняемост, което оставя между седалките място, а също и между редовете. Фестивалът протича присъствено в София и още в Варна, Пловдив, Благоевград, Бургас, Стара Загора, Велико Търново. И по същото време той протича онлайн в Netera TV+, където филмите могат да бъдат видени на фестивален принцип. Друго, което е различно тази година, че фестивалът е доста по-дълъг. Той е 21 дена, за разлика от 16 миналата година. Щадящо е, ще имаме време да видим повече неща. Да. Точно това е идеята, хората да имат време да изгледат филмите, защото селекцията наистина е много силна. Mm-hmm. Неведнъж сме представили фестивала и сме си говорили връзката кинолитература. То е ясно още със създаването си, в момента, в който спират да правят онези малки миниатюрки с влак влиза в гара, работници излизат от фабрика, градинар се полива с мъркуча, деца закусват с котка, в смисъл заедно с котка, нали, не ядат котката. Литературата става най-най-най предполагаемия виновник за създаването на кино. И още от самото начало и Жул Верн, и Данте, Ати, кой ли не се превръща в основа за правене на кино. Но да поговорим по-скоро за личния избор, как да се програмира този фестивал сега. Защо тези книги и техните екранизации? Защото, да, знаем, рисковете са огромни и както можем да попаднем на екранизация, която дига книгата в небето, така попадаме и на екранизации, които, меко казано, съсипват книгите. Смея да кажа, че даже като че ли преобладават. Както и екранизации, в които казваш, това не е книгата, но филм е не по-малко лош от книгата, какъвто случай с Умберто Еко, Името на розата и екранизацията от Жан-Жак Ано, който, уви, няма да дойде.
Значи, по принцип, фестивалът се старае да показва на зрителите най-добрите образци от сътрудничеството между киното и литературата. В този смисъл всички филми, които са селектирани тази година, сме ги гледали ни нас, моя екип. И всъщност ние се подписваме под качеството на тези филми. Разбира се, всеки филм в жанра си, тъй като тази година ние ще видим драми, като, да речем, поредната екранизация на Дьоблин, Берлин, Александър Плац. Това е един от едно класическо произведение вече, адаптирано поне три пъти на голям екран, включая в сериали. Ще видим една напълно съвременна и съвсем различен прочит, но един великолепен, изключително въздействащ филм, който беше в основната състезателна програма на Берлин тази година, на Берлинале. От друга страна ще видим кримки, като Заливът на тишината, Крадецът на дните, италиански филм. И като сме на детска вълна, ще видим Пиноккио. Чакам с нетърпение този филм. Той категорично е за голям екран. Ще видим... Всеки, който ги изпиратства, ще изпиратства себе си всъщност. Абсолютно. Значи филмът е за голям екран, безспорно. Екранизация на Матео Гароне. Наистина много любопитна и различна версия на това, което знаем за Пиноккио. Със сигурност 12+, не знам дали е точно за деца. Също ще имаме много силна хумористична програма. Реално вчера открихме с един филм, който аз така слагам на границата между криминалното и хумористичното. Естествено, филмът има и много други качества, много силно социално послание, но за мен хуморът е едно от така най-силните марки за интелигентност. Изабел Юпер в тази роля, нали, в Кръсницата. Примерно след Пианистката, нали, малко... Да, наистина огромна, изключително талантлива актриса. Например, програмата ни, хумористичната ни програма се казва "Който няма чувство за хумор, няма чувства". Така в духа на възпитание на чувствата, което ни е слогана тази година. Аз това си мислих, че след възпитание на чувствата, всъщност тази година с тези сядането през човек, отдалечаването, нали... Говорим по-скоро за обуздаване на чувствата, като че ли много се надявам до година да не се налага да говорим за събуждане на чувствата, нали? Да, за да, отново за да потикваме хората, сън, да. Отново да сядат един до друг в киносалон и да държат ръката си, защото там на тия празни седалки, освен да присъстват ангелите, както би казал Еразъм Ротердамски, българската програма, да кажем накрая няколко думи за българското кино на Сине Либри. Българското кино има отново силно присъствие сред присъствените прожекции, в които ще може да се срещнете с екипите, може да видите новия филм на Дела Пеева "Мълчание с достоинство". На 6 ноември тя ще го представи лично в Одеон. Също така "Физика на тъгата" ще може да видите в присъствието на Георги Господинов и Тео Ушев на 23 октомври в кино Влайкова. Имаме и ретроспективна част от българското кино. Имаме доста любопитно късометражно кино, което може да видите на 1 ноември, Ден на будителите. Всичките късометражни филми, които са залегнали в селекцията тази година, които също са базирани на литературни произведения. И, уважаеми зрители, ако сте пропуснали един от филмите, които напоследък получи много сериозна награда, филма на Лъчезар Аврамов, награден с Златен Витяз за дебют по сценария на Димитър Стоянович, "Снимка с Юки", може също да бъде видян на фестивала. Благодаря. На добър час. Имате време да отидете по киносалоните, не само в София, както разбрахме, в още няколко града в страната, и да гледате филмите от фестивала Сине Либри. Предлагам за довиждане да видим трейлера на филма "Снимка с Юки". Георги, какъв точно е проблема на съпругата? What are they talking about? Поне не е негърка.
This is your third in vitro procedure already. We must be very careful. We understand. We'll do whatever you say. Най-важно сега е жена ви да е изключително спокойна. Where are we going? I want to show you a place. Who are those guys? Gypsies. I like it here very much. Welcome to my kingdom. We're good people and good things are going to happen to us. Show me your face! Wait here. Или си американец? Лоша работа. Мислите ме за убиец? Нали бе, мишки? Представям ви две много интересни веществени доказателства. You want to go to the police and confess to a crime you did not do? This is your last chance. Поред Буда, живота е сравним с река. Поредица от различни моменти, свързани между си, създавайки впечатлението за общ поток. Питам ви за последен път. Още дълго ли смятате да останете тук? Любопитно ми е какъв беше принципа да подберат книгите си днес Силвия Чолева и Марин Будаков. Добре дошли отново. Добър вечер. Добре, добър вечер. Добре заварил. Добре заварил, да. Ти или аз? Ти. Този път аз. Принципа може би беше тързанието на самотния човек. Неговите колебания и разбира се неговите трудни избори и цената да понесеш тези избори, независимо от всичко. Принципа беше тема, която лично мен през последните седмици ме вълнува все повече. Какво значи да бъдеш успешен? Да бъдеш успешен човек. Може би има хора, които не притежават тази воля за успех. Или не притежават тази воля за видимост. Не желаят да се наложат. И може би това събира днес Дино Бодзати и Велизар Николов. Всъщност, някой би казал, това са хора от различно време. Това е Барнабо от планината, книгата на Бодзати е писана 33-та година. Тогава излиза, така че ще си каже човек, пък Велизар Николов си отиде само преди две години. За какъв успех говорим и въобще за какъв начин на живот. Но това, което е поразителното за мен, е, че и при Бодзати, и при Велизар Николов, доколкото аз го познавах, пък и познавам това, което е писал. Усещането за тази самота сред мирозданието, да го кажем, визирайки планината тук в Барнабо и планината, пък при Велизар казано много по-шеговито, с ирония, най-вече с самоирония, но и двамата, и то личи в двете книги, имат това взаимодействие, да го нарека, може би в кавички, със света. Защо? Защото Велизар живееше по начина, по който той разбира и не искаше да занимава света със себе си, доколкото той сам обаче оценяваше това, което пише. Тоест, той имаше съзнание за това, което пише. За мен той е един много интересен български поет, много различен от така общото русло на поезията ни в голяма степен и голям провокатор в този смисъл.
Но той сякаш не беше дооценен при живе. По-скоро се говореше за неговите детски книги. Ако потърсим някоя рецензия за Велизар Николов и неговите поетични книги, да ги кажем за възрастни, няма да намерим. Той прави една много интересна връзка между това детско, което този бликащ живот у себе си и това възпиране да го изявим в стиховете си за възрастни. За мен той има качества, които, пак казвам, не са оценени. Той умее да направи... Искам да прочета, за да не съм голословна, защото когато се говори за поезия, нали, говори малко, става странно, може би, на зрителя. Ето едно стихотворение, труд свърх кратко. Ангели-бангели реставрират разпокъсаните небеса. С мистрия идва майстор Геле на помощ. Няма скеле и всичките пеят. Айде сега кажете ми, на кой български поет прилича това стихотворение? Тоест, къде да го сложим, Велизар Николов? И Барнабо, който е вече уж в друго време, но пак търсещия човек, търсещия за какво да се залови, това, което ме плени в тази книга на Бодзати, защото тя е първата му книга, той е съвсем млад, възхитително е колко зряло перо има. В тази книга ме възхити тази, това спокойствие, този начин да преживееш света през планината, през природата, но не в този буквален смисъл, въпреки че той е бил не просто турист, ми си е бил човек планинар. И не случайно тук става дума за един Барнабуст, който е горски стражар. Една лесничайска дружина. Да, но така да преживееш през живот, през собствения си живот, природата, това сякаш днес е поизгубено. Но именно аз лично намерих в това упование, че всъщност ето света от големите писатели се оцелостявал именно по този начин. Без да е нужен онзи враг, който всеки момент ще дойде. Сега има го този враг. Не случайно годината е 33-та. Има го този враг, който... Има ги тези разбойници. Да, неясни, той не ги нарича. Неясни разбойници, да, в планината. Аз си мислех... Извинявай, че те прекъсвам, Силвия. Аз си мислех, че Барнабо от планината ние можем да го четам и по един своеобразен евангелски начин, едва ли не. Защото Барнабо преминава една мъчителна пътека от малодушието, когато се оказва пред врага и не стреля, и отръчен, разбира се, от общността си, до втори отказ от стрелба, този път съзнателен. Той не убива разбойниците, с които се сраща в планината. И се изпълва със щастие. Но аз не съм съгласна с думата малодушен. Той не е малодушен. Аз мисля, че... Той изпитва страх. И именно живота му след това показва, че този страх е присъщ на всеки човек. И той затова се и успокоява. Макар и отлъчен, макар самотен в тази хигорска хижа, той е спокоен, защото сам в себе си е разбрал и в този смисъл се е единил с природата и природата му е дала това. Планината му е дала това. Става дума за Доломитите. Че малодушие беше дума на самия Бодзати. Може би трябва да говорим повече за страх, но за мен най-важното в тази книга Барнабо от планината беше отказа от възмездие. Да. Отказа от това ти да искаш да бъдеш реабилитиран заради своето минало на всяка цена. Тоест има хора, които не стрелят, които отказват да стрелят. Такъв човек е и Велизар Точно Николов. Точно това ще да кажа. И за мен това е важното, защото това пък у Велизар Николов е отказ от публичност. Отказ ти да пишеш текстове шлагери.
отказ от това да станеш по-семпъл, да упростиш текстовата си. Това са много сложни текстове. Това са като лабиринти. Както представи си, Ники, представи си все едно вървиш по коридор. Няма маркирана дупка в този коридор към долния етаж, но ти падаш в нея. И така има непрестанна игра на високо и ниско, на детско и възрастно, на жалостиво и причудливо. И тази игра е в много малко пространство. Това не са дълги текстове. И ако ми разрешиш, аз ще прочета едно стихотворение, което мен дълбоко ме трогва и утешава и стъписва. То се казва Двойка. Цветото телефонче някакъв лази, паднал в тревата и се смалява от мък. Ще губува на мравките хора. Ти не слушай. Целуни ме, додето още сме двойка. Аз съм ти тройка, по милост написана. Тук много важно е да кажем, че редактор на книгата Иван Цанев, както и да кажем преводача на Дино Бодзати, това е Нева Мичева. Тя доста, както е в нейн стил, си е поиграла да търси думички, по-архаични, но особено, значи, когато става дума за и планината, защото планината също е герой в тази книга, ще си каже, има природни картини. Бодзати е толкова пестелив в това и тук майсторството на Нева е за мен абсолютно се показва. Абсолютно майсторство е това. В четирите изречения, в които описва планината, как пада мъглата или ще завали очакване на дъжда или доломитите, които стърчат, там е голямото майсторство и на Бодзати, и на Нева като преводач. И това са кристално ясни изречения, точно, които обаче стоят като сфумато. И цялата история на този интроверт Барнабо, тя не се натрапва. По същия начин, по който и посланията на Велизар Николов изобщо не се натрапват, и това е много важно за мен. От тях не стават статуси във Фейсбук, нито от едната, нито от другата книга. Що? Ето, аз ще прочета едно, което става. Когато утре хвърлиш топа, ще чуеш ли търкул поне? Поне цамбур? Вратата хлопва на теб и кой ще спомене, че превъзходен бил е гостът? За теб желейки ще лепи добряк. Човече просто, ти спи. Стана въпрос за статуси във Фейсбук. Аз пък да ви препоръчвам Вилхелм Хауф, младият англичанин. Вътре има неща, които са зловещо актуални, като например хора с празни кратуни взимат за пример маймуни. По повод на това, как цял един немски град в подражанието си на една маймуна започва да безобразничи. Глупостта не е от днес. Глупостта не е от днес определено и не е български феномен. Много ви благодаря. Намерихте ми още литература за четене. Барнабо вече го чета, но да. Другата книга също ще... Николов Увлечение. Страшна сила. Благодаря ви много. И като говорим за преводач, още един преводач, Георги Ангелов, наш колега и приятел, който е един от преводачите на Жан-Жак Ано, който е почетният председател на журито на Синелибри тази година, но който, уви, няма да успее да дойде. Георги не е само той преводач на тази книга. Владимир Атанасов и Красимир Петров са другите преводачи. Весела Петрова разговаря с Георги Ангелов за изданието на Колибри. Наистина ли в тази книга е неговата отдаденост към киното? Ами да, в голяма степен на практика Ано, каквото и да прави, той е свързан с киното. Впрочем, както сам той споменава, още 9 годишен заявява на майка си, че иска да стане кинорежисер, така че той е един от малкото щастливци, които осъществяват детската си мечта. Нали? Някои мечтаят да станат пожарникари и стават пожарникари, други полицаи стават полицаи. Ано пък решава да стане режисер.
Той много подробно описва целият процес. От сценария, от зараждането на идеята, през изработването на сценария, композирането на музиката, в което той участва много активно, впрочем обръща много голямо внимание на звуковия банд на филма, за него е много важен саундтрака. През снимачните перипетии, бюджетните перипетии, защото оно е известен с това, че е доста разточителен по отношение на бюджета и голяма част от филмите му, макар и да са страхотен художествен успех, са всъщност финансов провал. Монтажа, който за него е изключително важен, на едно място възкликва как е възможно някои режисьори да не присъстват на монтажа, когато това е най-важното, всъщност там се ражда окончателно филма, до приема и разпространението на самия филм, тъй като оно има и продуцентска къща, която винаги участва в тези продукции. Може ли тази книга да послужи като учебник, като вдъхновение? Ами не знам, защото в крайна сметка всеки режисьор във всяка страна работи по различни системи. Жан-Жак Ано е съумял действително, това се вижда от тази книга, е съумял действително да обеме целият процес на изграждане на направата на един филм. От А до Я в буквален смисъл на думата, може би заради това, че има и продуцентска къща, разбира се. Така че трудно е един режисьор, примерно в българската действителност, където се борим за бюджети от няколко десетки или няколко стотици хиляди, да се сравнява с бюджетите на едно, където става въпрос за десетки милиони евро или долара. Просто системата е различна и начинът на кощете и на разпространение е различен. Работата му около сценария, работата му с музиката, примерно той работи с композиторите много плотно, той работи с композиторите още на ниво сценарий. Самия той си дава сметка как една сцена, която е замислил режисьора, саундтрака може да унищожи. Може да я превърне в нещо съвсем различно от това. Той е перфекционист. Той е сръчко. Черно-злато се казваше филма, да. Там той внася, тъй като вижда, че плътът, който му предлагат по мучене, не е достатъчно автентичен и той внася истинска куприна. Внася тези арабските решетки на прозорците, които те използват вместо стъкла, забравих термина арабския, внася ги истински, които ги реставрира и ги прави истински. Самия той е против, примерно, компютърните ефекти. Предпочита една масовка от 400 души, която да е прекрасно разработена, с много камери, чудесно заснета, отколкото един компютърен ефект. Може ли тази книга да бъде интересна и за човек, който не е свързан с киното? Ами със сигурност, аз не съм особено свързан с киното, в смисъл не съм професионално свързан, аз съм кинолюбител. За мен беше безкрайно интересно да видя как той прави един филм. Казвам как той прави, защото тази прекрасна поредица Амбър Корт на издателство Колибри, вече имахме възможност да прочетем както автобиографии, така спомени, така и биографии на най-големите режисьори, пък и сценаристи на нашето време. И виждам колко са различни всички, колко е различен един Уди Алън, например, колко е различен един Кончаловски, колко е различен един Жан-Жак Ано. Всъщност виждаме, че всички тези режисьори сами по себе са една отделна вселена. Поради тази причина не може да служи за учебник никому, тъй като всеки от тях намира своя път, своя манер на работа, своя стил. Иначе всички щяха да правят едно и също, нали? Валентина Стоева и детски книги. Привет, добре дошла. Трите книги днес, избора да говориш за тях, както говорихме предварително, е до голяма степен базиран на едно, като че ли доста масово и никак не е адекватно очакване, че детската книга трябва да бъде до такава степен опростена в езика си, че да стигне до детето по една права линия и нищо повече от лека нож деца да не му се случи в главата. Това е едната тенденция. Другата всъщност е, че децата, за да запазим българският език, и да покажем на децата колко е богат той, трябва да им предложим книги с огромен обем, не съобразен с възрастта, наблъскани с думи, които често ги отчаиват и всъщност не им помагат да вървят напред. Между другото, попаднах на много интересно изследване, което казва, че всъщност за да може мозъка ни да продължи да следи нишката на историята, трябва да има не повече от 2% непознати думи.
И тук често напоследък се срещам с детски книги, особено за 5-6 годишни, които са с толкова много непознати думи, дори за възрастен човек, например, като модерните кейл или други растения, зеленчуци, плодове, животни, което отчаива дори възрастния, камо ли пък децата. И това, за това какво е богатство на езика, ми се иска да говорим, като аз избрах три книги. Те са за различна възраст и ще започна с Приказка за долната земя на Ирена Първанова с илюстрация от Мира Мирославова. Тази книга е за деца над 10-11, защото обема все пак е доста голям. И избрах книгата за първо, защото е дебют. Много добър дебют, изключително изненадващ. Ирена Първанова е сценарист в студио Змей. Тя работи по анимационния филм Златната ябълка. И в тази книга тя успяла да говори на езика на младите хора, но същевременно, когато аз я четох като претенциозен читател, се върнах в моето детство. В тези приказки на Николай Райнов и Светослав Минков, които наистина много обичам. Тук няма претенциозни думи. Но, примерно, имате ме нужно синьо небе. Нещо, което обогатява речника и същевременно т.е. помага на младите хора да използват и да чуят въобще думи, които не използваме в ежедневието си, но същевременно говори на техния език. Тази книга е базирана на българския фолклор. Има я и има ги всички онези персонажи от приказките, но същевременно, както се вижда от игралната конзола на корицата, героят всъщност е млад човек, който чрез тази игрална конзола успява да се впусне в едно вълнуващо приключение. И аз се надявам, че много още такива дебюти ще ми се случва да чета. Ами дано, дано и не само ти ги четеш. Аз също бих се пробвал, но дано деца да четат тези книги. Това, което получих като обратна връзка от млади хора, попаднали на книгата, беше може ли да ми препоръча следваща обаче да е такава, защото отдавна не съм попадал на нищо толкова интересно, което да ме грабне и да прочета книгата за 2 дни. Така че наистина смятам, че Ирена Първанова се е справила чудесно. Надяваме се, разбира се, втората и книга, защото се очаква да има продължение, да бъде също толкова добра. Другата книга, която избрах, Не бива ли ти с буквите от А до Я, е на Цвета Брестничка. Доста възрастни се подвеждат, че тази книга е за малки деца. Всъщност тя е за читатели над 8 години, които вече могат да четат сами. Или пък за по-малки деца, които обаче разчитат много сериозно на родителското присъствие, родителя да чете с тях. Съвсем на време ми е да я прочета, значи, така като гледам. В тази книга Цвета Брестничка е събрала целия си житейски опит. Тя е изключително еродиран човек, пътешественик, който обикаля по целия свят, майка на 4 деца, баба на няколко внучета вече. И всъщност тук има много думи, започващи във всяка приказка, разбира се, посветена на някои от буквите от азбуката. И Цвета сякаш е събрала всички възможни думи, започващи с една и съща буква, и успява да създаде вълнуващи, интересни, любопитни истории, които помагат на децата да учат, да видят какво значи богатство на езика и същевременно да не се отекчават, защото всичко им е непознато. В Оряхово или може би в Омуртаг живеел един обущар, който обещал да направи на Оги такива обувки, че да не си оплита краката никога повече. Тази книга предполага и много игри с езика и наистина развива лексиката от една страна, развива интереса на децата към думите и към това, че те трябва да бъдат пълни с смисъл. И като казах смисъл, е време да отидем. Май в мълчанието. Любопитно ми беше точно за изборът и на третата книга. Тази книга е, можем да я наречем стара, но златна и задължителна. Mm-hmm.
Издадена е по-отдавна, но аз съм сигурна, че все още има възрастни, които не са я открили и това е причината да избера. Дано да има тираж на тази книга, защото мисля, че тя изчезна светкавично. И има защо да е така. Мисля, че се появява периодично, страхотно, което е наистина... Страхотно би било да може все още да се открива книгата. И се надявам, че има в библиотеките. Когато искам да мълча на Зорница Христова и Кирил Златков е книга, която пък учи децата да мислят. Много често се сблъсквам с това схващане, че когато в книгата има 5 изречения, тя е или за много малки деца, или недостатъчно стойностна, защото няма много голям брой думи. Това е напълно погрешно, разбира се. Тази книга учи децата да се вглеждат в детайлите. Господ е в детайлите, така поне казват. И да опитват всяка дума. Да я превъртат в устата си, да знаят, че тя има много голяма стойност и много голяма сила, ако е точно. И понякога, разбира се, има и неща, които не можем да опишем с думи. И дори да я откриват тогава, когато страницата е просто празна черна страница и дава възможност да вкараш в нея смислите, които ти можеш да произведеш. Какъвто е експеримента всъщност на Зорница и на Кирил. Така е, всъщност, нека да кажем, че най-трудно се чете, например, Балконът, който пак е издаден от издателство Точица, защото там вече се иска човек да знае много думи, за да може да разчете изображенията. Но в случая може да разчита, разбира се, и на изображенията, на илюстрациите на Кирил Златков. На другата книга на Цвета Бресничка също категорично може да заложи детето, а и родителя и на илюстрациите, и на оформлението на книгите. Така е. Много ти благодаря, Вал. Ще се видим след около месец. Ние продължаваме на тема илюстрации, не само защото след малко тук ще бъде Борис Стоилов, с когото ще си говорим за млади англичанин, но и защото Весела Петрова ни предлага репортаж за една изложба, която в момента в София може да бъде видяна в галерията и музея Дечко Узунов. А иначе изложбата се казва реално и магично в илюстрацията на Дечко Узунов. В изложбата са събрани произведения от Националния литературен музей. Книгите в експозицията са предоставени от Националната и Столичната библиотека и от колекцията Тони Николов. Вижте повече. Галерия Дечко Узунов притежава такива оригинални илюстрации. Подготвихме за края на 2020 година именно тази изложба Магично и реално. Докато подготвихме изложбата, тези две подготвителни рисунки привлякаха нашето внимание и поради тази причина решихме, че е добре така да ги обособим на самостоятелна стена, заедно с още едно произведение, което от средата на 20-те години, а именно това е Корицата на дилетант на Чавдар Мутафов. Искам да изкажа безкрайна благодарност на Националния литературен музей, които ни предоставиха това оригинално произведение и всъщност това са двете най-ранни произведения в нашата изложба. Другите произведения са след 40-те години до към 65-та година. Тук е хубаво да уточня отново, че в колекцията на художествена галерия Дечко Узунов няма безкрайно много илюстрации, около 160, и повечето от тях са съсредоточени в три основни книги, а именно това е Бодливият трън, Житената питка и Героична куба. Като съответно Бодливият трън е на Емилиан Станев, Жинтената питка на Ангел Караличев, а Героична куба, за разлика от предходните две, не е нали съответно някаква приказка, а всъщност това са стихове на Николай Зидаров, който представя историята на Куба по времето на революцията. Може би Дечко Узунов така е стигнал и до това да направи портрети на известните наши писатели. Всъщност, връзката между българските писатели и Дечко Узунов е доста по-ранна като датировка. Той доста
рано, още докато е ученик в Стара Загора, се запознава с някои от писателите. По-късно, когато заминава да се подготвя в Мюнхен, това познанство се задълбочава. Тогава работи активно с Лилиев, с Багряна. Когато се връща вече 23-та и 24-та година в България, започва още по-усилено да работи с писателите и подготвя множество корици за книги, между които съответно Часовник, Пролетен вятър на Фурнаджиев. Освен кориците, които той подготвя за Дилетант, подготвя корица 5 години, корицата на Пролетен вятър на Фурнаджиев, също така и за Галерия на фантастите, той подготвя двете корици към тези книги. През годините от 19-та година на някъде до към края на 30-те години, той прави поредица от портрети, които са публикувани предимно в няколко издания. Едно от тези издания е 5 години, сборник 5 години. Другото е така наречен допълнено перо. Също така, негови портрети на писатели в случая са представени и в различни периодични издания, между които литературен сборник. Тази изложба допринася най-вече за това да се види каква е връзката между словото и образа. Един проблем или по-скоро един така аспект, върху който мислят много творци и дава възможност на всеки един от нас да развие въображение. Мисля, че в тази изложба ние можем така да предоставим не само връзката между писател и художник, но и да припомним на публиката за много имена, които са от 20-те и 30-те години, които една част примерно се изучават в училище, но други не са така застъпени в нашите програми и тук биха могли да видят техни литературни произведения и да им обърнат внимание. Гости в предаването са Елеонора Гаджева, издателка, и илюстратора Борис Стоилов, с когото най-после да се видим наживо, да си говорим за негови, произведения. Не крия, че съм изключителен фен и почитател на работата на Борис Стоилов. Младият англичанин на Вилхелм Хауф вече е на пазара и препоръчвам на всеки, който има вкус към великолепния рисунък и детайла да надникне тази книга. Всъщност тя е изключително любопитна и като текст. Добре дошли! Здравейте. Ще започна с вас за избора да издавате ето такъв тип литература, която Вилхелм Хауф издаван, преиздаван, обговарян. На времето дори Балкант он записваше почти всички негови приказки. Рискувате ли с подобни издания? Защото те са много щедри, разточителни, пищни. Благодаря ви за въпроса. Всъщност, ние сме едно сравнително младо издателство за детски книги. Тарелеш е на крехката възраст от 2 години, макар че така доста сериозна възраст за един тарелеш. Това е първата такава книга, към която посегнахме. Всъщност Борис се свърза с нас и решихме наистина, не го приехме като риск, по-скоро като едно предизвикателство, защото ни се стори много интересна и различна идеята да представим, както и вие самия казахте, една толкова известна, популярна, класическа приказка на Вилхелм Хауф в една съвсем различна среда. Защото това, което е направил Борис с илюстрациите, е наистина един коренно различен прочит на текста и коренно различно представяне на усещането за тази приказка и за историята на Вилхелм Хауф. Така че по-скоро би го нарекла предизвикателство. Във времето разбираме, че това е бил изключително правилен и точен избор. И сега ще чакаме читателите и пазара да докаже това наше мнение. Ами много се надявам. Много се надявам. Ние също. И заради визията на книгата, и заради съдържанието ѝ. Аз, за да не стъжня разговора, ще оставя за финала един малък цитат от текста. Но по повод на подхода ви към текста, един много малък пример. Текста на Вилхелм Хауф разказва за една карета, теглена от два коня, която спира, от която слизат възрастният човек с неговия английски племенник.
няма да издаваме много от книгата, но всъщност тия коне изобщо не ги виждаме. Абсолютно верен така на този стимпънк стил, ние виждаме нещо съвсем различно и то по никакъв начин не дразни това. Напротив, ако искам, ще видя и конете, но да, мога да видя това, което ви предлагам. Те реално присъстват, дори да ги няма. Все пак конски сили. Конски сили, да. Това, разбира се, просто като шега. Подхода е такъв, че се опитвам да се съобразя с, освен с естетиката генералната на книгата, все пак и това е едно време, много важно в развитието на Европа поне, времето на индустриалната революция, на преклонението пред такива чудновати механизми, на постижения технически, на парния чук, даже ако щете, като чудо не виждано. Не са самоцелни тези леки отклонения от дословното обяснение в текста какво е. По-скоро запазил съм идеята. Пристигат с разкошна колесница да го вземат, да го отведат при кмета. Това е дали са 2-4 коня или 40, да кажем. Или шофьор, тази кола, да, шофьор. Но исках да съм верен към стила, който е смес между викторианство, между технически елементи и такива неща. И също така да не бягам от текста, защото при целия си професионален живот винаги съм изпитвал неимоверен респект и уважение към автора, който е водещия във всяка книга. Нека не пропускаме да споменем и преводачката на книгата. Ели Буздрева направила, да, страхотен превод и мисля, че така е успяла много, много, много леко да ни пренесе, както каза и Борис, в тази епоха на индустриалния бум и революция. Аз това, което искам да допълня всъщност е, че тази книга и тези илюстрации са правени на таблет, което още веднъж вкарва така илюстрацията на детски книги на една друга плоскост и една друга представа и още повече ги доближава до съвременните читатели на такъв тип класически произведения. А и в крайна сметка, дори незапознатите с стила, начинът по който представяте всичко, нали, всички тези елементи от машинериите от късния 19 век, че извадени от функционалността им, нали, те работят чисто естетически. Точно. И се получи. Също беше подхода ви към барон Мюнхаузен. Значи съвсем имам обяснение, което държа да го споделя с вас. Защо механизми, защо запчатки и такива неща. Когато с автора на барон Мюнхаузен, когато се запознах с текста, разбира се, не с автора, и с Вилхелм Хауф, си давам сметка за тяхната малко по-различна чувствителност, немските автори от останалите. Специално текстът в тази книга разказва съвсем с две думи за това как в едно гръче немско с присъщата им дисциплина и уважение към реда и законността и функциониращо това гръче като часовников механизъм без никакво отклонение, се намесва един зловреден елемент, слага прът в колелетата и всичко става наопаки. И как трудно се изчистват последиците от случайните явления, точно което е основното в тази книга. Случайен елемент, представен добре в обществото, какви поражения може да нанесе? Скоро по различни медии нашия образователен министър и не само по медии настояваше, че нашето особено висше образование трябва изцяло да се фиксира върху земеделието, медицината, технологиите и изведнъж за науките, за духа, като че ли не остана място. И точно тази книга идва да ни напомни, че да, колкото е добре да дресираме едно животно или да навием една машинария, ако липсва онова другото, което наричаме дух, стил, вкус, нещата почват безобразно да се провалят. Аз ще си позволя един цитат. Всъщност, нека кажем, става въпрос за една дресирана маймуна, която много развеселява този дисциплиниран малък немски град, но всъщност която води до следните проблеми. Както обикновено се случва с нравите, лошите се разпространяват по-лесно от добрите и в една нова натрапваща се мода, колкото и нелепо да изглежда, винаги има и нещо заразително за младежите, които все още не са мислили много задълбочено върху самите себе си и върху света.
Когато младите хора виждали как той с недодяланото си държение, с невъздържания си смях и празнодумство, с грубите си отговори към по-възрастните е повече хвален, отколкото порицаван, че всичко това дори се смятало повече за духовитост, си казвали, ами то не е трудно и аз да стана такъв, такъв нахалник. Защо ни трябва да учим, когато с невежество се стига по-далеч, отчаиващо актуално към това, което само трябва да се случва у нас. Отчаиващо актуално. Един цитат, който аз вече си позволих да го направя. Хора с празни кратуни взимат за пример маймуни, нещо, което книгата ни казва, но не го казва по толкова красив начин, поради начина, по който е издадена и илюстрирана от вас, че много се надявам поуката, защото все пак става въпрос за приказка и някак можем да си позволим да говорим за поука, ще стигна до тези, които ще четат. Над какво работите друго? Аз имам текущи задачи, не от този тип, малко по-прозаични. Само да спомена, че тази книга е плод на безработица. Следствие на коронавируса се получи един стрес, много неприятен за всички в обществото, но той удари и много издателите и книгоразпространителите. Получи се неприятна пауза в работа на всички, които са заети в този сложен процес на книгоиздаването. И имах достатъчно време да направя нещо, което искам и както искам. И тя е адресирана не точно към децата, въпреки че детска литература, а и към родителите, да изпитат, доколкото мога да им дам някакво удоволствие от разглеждането на една добре полиграфически направена книга. Надявам се да постигнем нещо в това. Искрено се надявам. Поздравление и за издателството, че сте успели да го реализирате този проект. Ами така е, да, кризата. Някои се пропиха, други се създадоха шедьоври. Да се надявам, че все повече хора ще създават шедьоври. Още са от втората група. На финала детската книга като отговорност. Детската книга като отговорност. Как да убедим родителя да подбира дори не само съобразно личните си вкусове книгите за децата си? Много сте прав, като казвате отговорност, защото това на първо място е отговорност. Ами с искреност бих казала аз. Не бива да предлагаме на читателите, без значение дали те са малки деца, които тепърва ще се срещнат с книгата и със словото, или пък на техните родители. Не бива да предлагаме така измамни, рекламни, продиктувани от динамиката на пазара предложения, с идеята, че нека те сега да купят книга, пък след това ще мислиме за следващите. Според мен трябва да сме изключително коректни, изключително искрени с това, което предлагаме, както го правиме и с Млади англичанин, и с останалите книги на Таралеж, защото това е една много чувствителна аудитория. И като родители, които искат да предложат най-доброто на своите деца, и като деца, които тепърва се докосват до литературата, до книгите, до четенето, не бива в никакъв случай да се злоупотребява и с двете групи. И това е основното, което се опитваме да правим и ние. Благодаря ви много за това гостуване. Добър час. И аз благодаря. Останете с програмата на Българската телевизия, на Българската национална телевизия. Следващото предаване ще бъде така с доминиращо психологическа насоченост. Ще представим книги от Фройд до днес, свързани почти изцяло с психологията. Хубава вечер от мен.